Подробности в новините. А сега, въпреки официалното отпадане на хартиената рецепта от днес, проблемите в аптеките си остават, дори се задълбочават. Това твърдят магистър-фармацевти и продължават да настояват за удължаване на гратисния период, при който да се изписват лекарства и по двата начина. Конкретно, къде не са изчистени проблемите, ще ни разкаже сега от Велико Търново при това Мартин Георгиев. Здравей, така, не на шега, не на измама, от 1 април край на хартиените рецепти. Използваме компетенциите на Яна Зунова, магистър-фармацевт от Велико Търново, с която си говорим за проблемите, които съпътстваха и в гратисния период магистър-фармацевтите. Какво става? Действително ли край? Не може вече хартиена рецепта. Добро утро на вас и вашите зрители. Да, днес е започва нова ера в развитието на фармацията. Изпълнение на само електронни рецепти на лекарства от определени групи, антибиотици, антидиабетни препарати. Гратисният период беше до вчера. Бъговете изчистиха ли се? Аз съм споменавала и в други интервюта, че съм имала проблеми с така нареченото генерично заместване. Тези проблеми аз не съм получила отговор, разрешение или не. Не съм получила официална информация към органите, към които съм се обърнала. Нашата софтуерна компания, тя от своя страна към информационно обслужване. Тоест аз отново в практиката ще установявам какво се случва с тези бъгове. Това пак за сметка на пациента. Но нещо друго искам интересно да спомена, което е съвсем прясно. От събота обадиха ми се лекари, които имаха проблем с приложението, с мобилното приложение за изписване на рецепти. И това ставаше въпрос за малки деца. И ме попитат какво да правя. И аз казвам, още сме в гратиса, напишете хартия на рецепта, но ще мислим какво ще правим от първи. Ето, че съществуват проблеми. Те ще изникват, докато ние сме свързани с техника, с програми, с интернет. Така че в този ред на мисли искам да кажа, че не би трябвало да ставаме заложници на тази дигитализация на всяка цена. Според мен трябва да имаме опция за алтернативен вариант. Това, което... Дори да спре ток, записано ли някъде, че може да върнете хартината рецепта? Не е записано това нещо. В пълна сила си влиза само електронни рецепти на тези групи, а се предвижда след определен период абсолютна електронизация. Но това не се случва по този начин. Значи трябва работни групи да чистят номенклатура, да виждат какво се случва. И въпреки всичко, свързани ли сме с техника, аз съм на мнение, че трябва да имаме алтернативен вариант. Дайте един пример. Понеже чухме един човек и сега мина, той изкара 10 минути в обяснение. Ама аз съм казах на лекаря, ама на коя дата беше, ама кога беше, вие почвате да ровите, да търсите. Това е другия проблем на електронните рецепти, че те нямат абсолютно нищо разписано на хартия, в някаква среда. Това са все пак хора на определена възраст, където им трябва да запомнят дати, особено пък ако имат лекарства на различни дати, трябва да запомнят на тази, ще дойде на едната, след 60 дена ще дойде за другото лекарство. Сложно е и не е изчистено и този момент как да си помнят датите, на които да идват в аптеката. А тези на хартия, нали, идваха си ни здравни книжки, в тях пишат едни неща, лекарите, те ви ги дават на вас да ги видите, сега как е? Сега няма. Книжката отдавна не е задължителен елемент в нашата система. Съответно, има лекари, които на добра воля им пускат едни листи от прегледа с описано типа рецепта, която изписва и ние все пак описваме на листчето при желание на пациента, на коя дата е получил и съответно той да може да си проследи определения 30-дневен период или 28, там за колкото е терапията. Но има такива, които ето както в случая, започвам аз, ходих, ама кога беше, ама почваме да търсим. В случая, в момента имаме проблем с информационно обслужване. Колежката ми сигнализира, че събота и неделя също е било така. Ние не можем да проверим предходното вземане, просто тази справка в момента не работи. И ние започваме едно разпитване в такива моменти. Това са една част от тъй наречените бъгове. Всъщност пък лечението на диабетиците и предписването на лекарства се строго протоколирано на определени периоди. Не дай Боже, па да няма лекарство, па генерично замесване, казахте, трябва да се прави. Налучкваме, движим се в
средата и съответно молим за лекарите за търпимост за определена комуникация с тях. Добре, а само последно да уточним. Лекарите, постоянно ли трябва сега на телефоните стоите с тях? Те изписват нещо, пускат го през приложение, ама то нещо бъгнало, не работило, не дошло при вас. Ама ти какво изписа, ама защо изписа, ама кога го изписа, ама на кого го изписа? Напоследък имам възможността да говоря с доста лекари, които също са на мнение, че не е изчистена абсолютно тази среда на изписване. Този начин на изписване започват все повече да ни подкрепят и са на мнение, че трябва всеобщи усилия лекари и фармацевти, за да се изчисти това нещо. Добре. Държавата го спусна, лекарите го изпълняват, фармацевтите го... Те са посредниците. Посредници между пациента и лекаря, но слава Богу, благодаря на това, че лекарите осъзнаха, че също трябва да сме рамо до рамо, докато се изчисти този процес. Яна Лозунова, благодаря. Посредника, както знаете, от Тини Стари Максими излиза винаги виновен. Благодарим ти, Мартин Георгиев, за това включване и за тази информация. Проблемите, които те първа ще възникват, разбира се, ще ги отразяваме и в новините.